цивили мой пицелчета. Благодаря за това прекрасно нали, интро. Защо благодаря на себе си? Така няма значение. Днес, мили мои пицелчета, ще играем Sims 4. Обожаваме играта. Така, мисля като цяло да не използвам никакви чит кодове, никакви сисита. Абсолютно да е изцяло чиста играта, непокътната, недокосната от мен с моите ксиви уникални ръце. Така, мисля като цяло да живеем нормално. Чакайте, че просто правя в момента това нещо тук. What's the best way to celebrate big family reunion? Чакай само да направя това и ще се върна, защото... That's not for me. Кой ходи на фитнес? Не, аз мисля, че се лечи. искате ли да правим такива магийски работи? Магийски работи. Какво говоря? Мисля, че сме готови с историята. Явно, че сме мъж. Възикам се, сега ще се направя на жена. Защото даже не съм руса. Смисъл, hello. О, ако има лилава коса, искам да си сложа лилава коса задължително. Така, добре, чакай малко сега. Махни са ти. Бизнес, бизнес, скил, ей, бизнес. Е, бизнес дама. Така, първото, което е обаче, направо ще направим нов човечец. А този ще го махнем. Можем ли? А, добре, така. О, Jesus! Защо му направих това? Понякога съм изключително прост човек. Няма значение. Така. Hello, my name is Maxon Kikyova. Не мога да пиша Kikyova. Чакайте, ще го направим с едно мъче. Странно така. Сега. Така. Ще пеем. Няма значение. Няма да пеем. Така, атлетична ли съм, креативна съм, wellness, popularity, love, ами, тъй като занимавам с TikTok, де да знам, аз съм си креативен човек, ще го направим креативно, чакайте сега да видим, музикална, не, така, креативното го махаме, чакайте да видим на популярност. Friend of the world, party animal, good vampire, world famous celebrity. Ще го направим на world famous celebrity. Не мога да говоря. Няма значение. Така, сега, да видим. Така, какво харесваме и ни харесваме? Обичаме лилавото. Обичаме черното. Синето, да. Кафявото не е толкова. Сивото, да. Зеленото, да. Оранжевото, да. Розово, да. Червено, да. Жълто, бяло, да. Така. Ох, това ще отнеме 1500 години. Така. Альтернативна музика. Американска музика. Така. Просто ще харесваме всичко. Ние сме уникални хора и харесваме всичко. Не мога да направя повече. Чакайте. Да направим World Music. Така. Activity. О, те са няколко. Ясно бе. Ана, това не го знаех. Добре, ще оставим лилаво, бяло и черно, защото това са трите цветове. Така, музикални работи, чакайте сега да ги махнем тези работи, просто ще напишем, ще натисна на това от целия свят, за да е по-лесно, защото... Къде си? А, той е натиснат. Добре, така, музиката е готова. Какво обичаме да правим? Обичаме да актинг, комедия, да готвим, фитнес, мразим фитнес. Така, какво? Фотография обичам. Програмист не съм. Виолин, singing, writing. Чайте ще направим и writing, защото понякога, интересен факт, понякога обичам да пиша на английски, обаче, защото на български леш ситуация. Така, basics, storybook, патио, модерно, така, болко. Абе, чакайте направо да ги таковаме, защото... Не, така. Следващото нещо. Така.
Какво обичаме да правим? Социално. Добра. Мисля, че съм добра, нали така? Да се надяваме. Така. Мразя ли деца? Не мразя деца. Чакайте сега да видим. Така. Амбициозна съм. Не много. Clumsy. Това съм аз. Childish. До някъде. О, ти можеш да избереш... Шайз. Интересна работа. Тук нищо. Креативна. Готово! Готово! Сега! Първото... Ох, тук това ще отнеме много време. Така, първо да си оправим цвета на кожата. Аз не знам какъв цвят съм. Тук изглеждам жълта. Така мисля, че е окей. Така мисля, че е окей. Така, нямам очила. Така че да махнем очилата. Как се махат очила? Не искам да имам никакви очила. А, ето ги, цай си. Магнети са. Така, косата ми. Косата ми е... Що год е дълга. Нещо от този сорт. Няма ли лаво? Аз съм тъжна. Няма ли някакви такива по... Бдонг, донг, зонг, кронг. Ла! Това е яко. Питам се намеря някакъв стил на косата, който да е подобен на моя. Ама явно, че не. Ужас! Какви са тия грозоти, бе? Какво е това грозно нещо, бе? Абе, какво си ти, бе? Нямам бретон. Преди имах бретон, обаче. Защо няма хубаво лилаво? Джон! Защо? Тук даже не ми са заредили още. Много яко. Много супер, супер готино. Добре. Чакай да избера някоя коса просто. Не. Да. Ей, така ще оставя. Смисъл, не е като моето... Ударих си крака много жестоко. Няма значение. Не е като моето лилаво, ама пък... Бива. Така, нямам пирсинги на носа, така че... Как се махат тези работи? Просто махни всички. Така. Сега. Очите ми, къде си? Може ли да ги контролирам малко? В смисъл, искам да ги направя по... така. Чакайте сега да гледам. И по... Така и така. Това мисля, че са моите очи. Така, сега. Не нося черно, ма в момента изглеждам странно на камера. Така че... Абе, ще го оставим така. Очите ми какви са кафеви. Обаче трябва да са малко по... Малко... Това ли е най-тъмното кафеви? Другото е черно. Очите ми са по-скоро такива, според мен. Де да знам? Де да знам? Помогнете ми. Hello. Както и да е. Устата ми. Устата ми е много странна. Като триъгълники. Окей. Ноп. Ако намеря нещо подобно... Не, ъгълчета ми са надолу. Обаче... Чакайте малко сега. Обаче малко да е по... Ей, така... Добре. Така. Мисля, че... Не знам. Така, аз имам по... Какво е това моето лице, странно? Как се прави да е по... Ужас. Добре. Ще го оставим така. Сега, дайте да се направим по-пълнички. Ето нещо от този сорт. И съм леко... Имам... Може да съм дебела, но имам мускул. Така че ще сложи малко мускул отдолу. Сега, какво обичам да нося аз? Много работи. Боже, защо има толкова много опции? Това не ми харесва. What is this? Климатика просто решава от време на време да издава звуци, ама игнорирайте го. Просто игнорирайте го за момент. Така, ще се облека и ще се върна, защото имам много дрехи и мозъкът ми ще експлодира след малко. Мисля, че избрах най-хубавите неща, които да, даже от някои от тях съм ги взела от мен. Смисъл, не съм ги взела от мен, но имам такива подобни. Значи, първо, това ме е за всекидневието. Лилавото ми ходи с черни дънки и с маратонки.
аз, просто аз всеки дневно. Така, формално. Имам една подобна рокля, само че е на цветенца, не е на такива звездички и такова, така че затова я оставих. Спортно, най-вероятно никога няма да правя спорт тука и в живота. Но все пак реших да го направя просто да е лилаво. Имам такъв подобен потник, само че в черно. Имам такива... такъв анцум, такива анцум, ще да кажа. Игнорирайте косата ми просто в състояние, не знам какво се случва. Така, реално поглед. Няма значение. Така, за спане. Нямам нещо такова. Имам подобие, ма не точно. Аз това просто го избрах да е такова и да е лилаво. Мисля, тематиката да ни е просто лилаво. В смисъл, ще се опитам да сложа лилави, мебели, лилави, всичко да е лилаво. Мисля, че става много, много яко и много различно. Така, за партита имам подобна жилетка, само дето е с дълъг ръкав, имам черни дънки, имам такава блуза. Да, не сеща се какво искам да кажа, така че просто го съчетах това. Плюс имам такива бяло-черни маратонки, черно-бяло, сеща се какво искам да кажа. За плажа, по принцип аз не ходя на плаж, така че просто избрах нещо лилаво. За топло време имам подобна лилава рокля, само дето няма и тия работи като цяло по нея, това където е тук изчистена е, затова просто избрах нея. И за зимата имам черно сако, имам такива сини дънки, плюс имам такива подобни, но не същи бутуши, затова просто що да не. Така, мисля, че това ще е. Не знам дали да направя и митко, или да се запозная с някакъв митко. Абе, не, всъщност ще направя и митко и ще се върна, защото аз вече имам съпруг, в смисъл не е сега да се запознавам, нали, с мъжа си, както се вика. Така че ще направя и него и ще се върна. Това ще минем сигурно 13 часа, както и да е. Мисля, че направих митко така както... Мисля, че да е добре. Тениска с черни дънки, с такива обувки ги има абсолютно същите, между другото, което е интересно. Плюс слушалки, защото нали се занимава с музика. За формално нещо такова, не мисля, че би носил риза отдолу, ама не можа да намеря нищо, което да, нали, да е поне еднакво. Зелена тениска, защото обожава зеления цвят, с обикновен ансунг и обикновени маратонки. За спане той спи така, така че просто, нали, ще го оставим така. Това е за парти, ансунг с тениска, той като цяло е такъв човек. Ако ходим на плаж или нещо, т.е. сорт, примерно зелен потник с зелени долни такива, не знам как се водят тия мъжките работи. Ако е много топло, черна тениска с има почти едни същи като тия... не знам как се наричат. Да, така че просто го направих така. И ако е много студено, това отгоре не мисля, че би го носил палто или не знам как се води или яке, но това отдолу би го носил на 100%, плюс някакви обикновени дънки, плюс... маратонки. Така, малко ще намали мускулестото, защото е почти горе-долу едно към едно мускулест с такова. Сега, въпрос идва тука. Как да ги направя, че да са заедно? Чакайте, може би, ако така. Ама как се правят да са заедно? Това е много сега странна операция. Чакайте малко. Така, едит. Аха, лайф. Ето го бе, направихме го бе. Така, той върви малко по... Така, може би това. Да, той върви така. Да, той върви то, ама точно така. Аз как вървя? Аз... Не, не вървя така. Вървя като пингвин, реално погледнато. Ама това мисля, че е мой стил. Оле, това би било много яко, между другото, да вървя така. Не вървя така, не вървя и така. Ме, 100% не вървя така. Ще го оставя и това, много е такова някакво, не знам, кеф има. Сега, това е общо... Ууу, какви сме яки! Save and play. Почваме вече да им търсим дом. О, знаете ли какво току-що се сетих? Ако направя нашата къща в Sims. О, това
Това е много яко! Ама трябва да събират пари много време. Така, в момента е winter, така че, нали, зима е, така че ще започнем с зимата. Защото е зима. Сега, трябва да намерим някъде къде да живеят. Ами ние сме на село, така че някакво село... Това ми изглежда селско. Да, има и пичел! Това е точно за мене! Пичелче! Така, така. Има ли? Така, това е свободно. 19 330, ние имаме 22 000, така че ще ги местим. Ще ги местим. Така, какво е това тук? Добре, няма интересува. Така, оставяме само с 2000, което означава, че трябва да им намеря работа веднага. Разбирате ли ма? Много съм радостна за това нещо. Има си малка фермичка. О, това е много сладко. О, това е много... Чакайте да разгледаме. Трябва да го разгледаме това. О, това е мега сладко. Ти има си фермичка за животинки. И за кокошки. Не знаех, че в Sims има кокошки, господи. Добре съм. Дишам. Така. Иначе къщичката е мега сладката. Има си малко холче такова с доста странен телевизор, но няма значение. Имаме си спалня, имаме си баня и туалетна. Разбира се, след време, когато вземем пари, ще го направим да изглежда много яко. Така, извинявайте, просто много съм радостна. Има и кухня, която е, ако цветова. Ако цветовете се променят, имаме горе-долу едни и същи работи. В смисъл, не е по същия начин на сложени, но, нали, шкафчета отгоре, шкафчета отдолу, в смисъл, почти, нали, еднакво е. Това тук не знам какво е, но ще разберем след малко явно, че. Иначе, чакайте да я видим, е така. О, мега сладка е. О, мега сладка. О, ще припадна. О, мега сладка е. О, добре съм. Да. О, има някакви котенца, зайченца и лисички на него. Това е много яко. Но сигурно ще си вземем пителчета, да може да гледам пителчета. Съжалявам, че аудиото до сега е било толкова зле. Смисъл, сори, мотори, просто не съм натиснала това, което трябва. Разбира се, защото аз съм аз и няма как да запиша нормално аудио. Но всичко е точно. Така, сега, първото нещо, което искам да видя е дали имат телефон. Фиро. За да може да си намерят работа. Чакайте сега. Значи, първо, Митко да си намери работа. Find a job. Така. След това, ние, аз, сеща се, да направим едно селфи за Инстаграм. Симстаграм. Не знам как се казва там. Добре. Така. Аз трябва да си намеря някаква работа като социално... Видяхте ли лисичката? Много беше яка. Така, той в момента работи като такъв, как се казва? Строител! Така, всичко е наред. Но не виждам тук някъде да има строител. Така, че следващото нещо е нещо с музика, ако му намерим. Защото той по принцип това иска да работи, но в момента няма как просто. Някъде някой вижда ли за музика? А! Manual Labor! Ето го! Така! Това ще го направим него. Не е много интересно, няма значение. Така, Мигленче, айди ти, моето момиче, сега да си намериш работа. Хайде, моля саба. Тази лисичка може ли да я направим нещо? О, или това не е лисица? Така, аз каква ще съм? Чакайте сега да видим. Социална медия. Това е достатъчно. Това мисля, че е на... Да, това ще съм. Социална медия. Не знам кой е това, но... Ама това куче ли е или лисица, бе? Да! Не знам какво трябва да направим. Ама то е сладко!
Какво си ти? Ти си много сладко, искам да те гушкам. Ама това майче е кученце. Не мога да разбера. Няма че, ще го ставим на мира. Така, сега, какво правим е тук? Добре, хъс, така, всичко е точно. Чакайте малко сега. Така, така, как да си направим социален профил? Как се прави социален профил? Добре, знаете ли какво ни трябва? Колко пари имаме? 2600 долара. Знаете ли, ще трябва да вземем един компютър? Но къде ще го сложим, се пита в задачата. Дали ще има толкова евтини компютри? Доста ма съмнява. Доста ма съмнява. Но все пак... Здравей. Но все пак ще пробваме. Сега, може ли да напиша просто? Nope, не мога да пиша. Мога да пиша. Компютър. Компютър. Има лаптопче. Има лаптопче за 1000 долара. Но, намерихме му място. Намерихме му място. Супер сме, супер сме. Махни се бе. Махни се бе, кретен. Така. Добре, ти можеш ли да си направиш сега социален профил? Благодаря. Ето го. Create a social media profile. Че си правим профила в социалната мрежа. Съжалявам, не знам какво ми се случи току-що. Хайде ма, аз съм го дала на пауза и очаквам някак си играта да тръгне самостоятелно. Всичко е точно, аз съм напълно окей. Моето момиче, на тебе кой ти звъни бе, с коя ми изневеряваш бе? Абе, махай се от тука, не ми трябва ваканции, нямаме пари тук да пръднем ти ваканции, искаш. Аре по-бързо, ма коза. О, той вече е отшел на работа, или не? Къде си? Ти си тука. Браво бе. Така. Ама къде отиваш, ма госпожо? Абе, направи си социален профил, ще ти дадат тука пари. Хайде ти казвам, бе. Така, ни мой са прайба, о, госпожичке. Искам реално да видя какво се случва вътре. Ама не мога. Между другото, едно време, знаете ли, че ни показваха реално какво се случва на лаптопите и ми беше някакво такова замъглено. Добре, направихме социален профил. Какво друго може да направим, за да ни помогне? Апдейт, социална мрежа. О, има си десктоп даже. Оле, това изглежда много яко. В смисъл, без метап изглежда яко. Така, Димитракис, ти какво правиш, моето момче? Чакай да видим сега. Нещо за работата, може ли да ти помогнем? Някакви такива работи. Няма, значи ти си на работа. Кога си на работа? Ти трябваше да си на работа. 7 часа, ба, какво правиш тук, ба? Аба, господине! Господин директоре! Удри! Така, няма значение. Дайте да се заребяват малко. Да говорим, че обичаме кучета, защото аз обичам кучета. Имаме 32 followers! 32 followers! Съжалявам. Имаме 32 followers. Така, Митко ми писа тук, що между другото, което е много странно. Както иде. Сега, какво се случва тук? Ако сте работи, бе, лайфстайл, какво е това? Нямаме нищо. Изчезни тогава. Защо ми го даваш? Fame points. Имаме ли някакви? Никакви нямаме. Супер сме. Перфектни сме. Така, dog lover lesson. Супер. Дайте малко да флиртувате. Флиртувате. Inside joke. Много интересен контент в момента правя. Знам за YouTube. Просто седим как двама хора седят и гледат. О, чакайте да видим как стоят нещата с пилетата. Но няма да си купуваме все още. Така, защото имаме само 1700 долара. Когато ходят малко на работа... Ти кога си на работа, ма? Когато ходят малко на работа, тогава ще... Вече ще... Някакъв дойде и тука. Какъв си ти? Здравей, дайте да се запознаем с него. Айди, идвай! Идвай вкъщи! Идвай, заповядай, момко дърт! Момко дърт! Топ се скача. Абе, това кученце, мисля, че ще стане... Абе, това реално куче ли е или лисица? Не мога да го разбера. Не мога да й дам никакви подаръци. Защо? Аз искам да го погаля.
Лисица е! Може ли да я кръстим? Не искам да е джинджърбред. Искам да е пителчи. Пителчи. Кикьов. А. Кикьоба. Мога да пиша. Вече се казва пителчи Кикьова. Yes, бе. Така. Ама тя влезна вкъщи. Ама извинявай много, госпожицо. Никой. Как ще влизаш ти така вкъщи, бе? Ей, ей, къде изчезна? Ела тук веднага. Чакайте да видим какво може да направим. Лоч пителчи. Това е мега якото. Това е много макеви. Ама ти ела да се запознаеш, нали си тук някаква... Нали ще ставаш тук такова звезда. Хайде идвай да си говориш, бе. Къде ми ходиш сега? Благодаря, че е идвал. Не знам защо. Просто благодаря там, че идва и това е. Какви са тия работи тук? Може да се присъединим към клуб, към клуб, към клуб, към клуб. Няма нищо интересно. За сега няма. По-добре да не сме в клуб. Какво е това? Може да имаме бизнес. След време ще си отворим бизнес. От сега ви го казвам, ще си отворим бизнес. Ай ти приказвай тук с Томан, идеи са правиш. Сподели идеи. Хайдя. Какви са тия календари тук, дето ми така? Вече има и календари. Оле, аз съм в шок цялото това време. Вие забелязвате ли, момче? Буквално през всяка една секунда. Какво се случва тук? Така. Добре, няма нищо за сега. Показват ми кога са на работа и кога не са на работа, което е много яко. Може да си добавиш ивент, може да си добавиш холидей. Това е наистина много, много интересно са го направили. Това не беше така преди. Нямаме никакви ентри, само имаме и ноутбук. Абе, това е много яко така, бе. Ей, господа, Димитри, ти какво правиш са? Айде, гледай филм Супер Китс. Айде, не знам какво да правиш ти. А ти трябва да говориш с хората. Funny introduction. Айде, докато стане време за работа. В момента е още 11 часа. Между другото си нямам никаква представа какво трябва да направим. Какво е това? Можем да правим работи вътре. По-добре да не. По-добре да не. Така. Реално не знам какво да правя в момента. В смисъл, просто да си говорите и така, мисля, че ще е яко. За да може да почнат да се запознават нали, с хора, да почнат да станат, нали, да стават по-социални, защото тук що са преместили в тая тако. Иначе място макефи много, между другото. Следващата къща ви ще чака къде е, което е супер яко. В смисъл, имаме и мисля, че място така да построим, ако искаме нещо. Така, говорим за риболов, което е яко, защото аз в реалния живот, между другото, обичах да ходя преди на лов. На риболов, да е ясна лов. Не на лов, на риболов. Да бъда специфична за нещата. От 9 седей ги гледам и вече официално ми писал този човек, така че просто... Чао! Everyone seems to be having such a good time. Окей. Няма. Хайди, няма. Добре, да говорим за вампири. Аз обичам вампирски работи, защото все пак обожавам немци на вампира, така че... Да, гледала съм всички сезони 5 пъти. Тихо, това е нашата малка тайна. Така, Димитракис, ти какво правакис? Да говорим. Може да го питам дали е русалка. Чакайте малко, къде изчезна? Исках да го питам дали е русалка. Сега съм тъжна. Има още един човек. Този е много странен пич. Добре, няма значение. Дайте да се запознаем с него. Димитракис, Мексанакис, Хайдя. Запознавайте се с този чляк. Не го знам кафе, що е, ама запознавайте се. Да се радва тук, да се кефи. Да върви разговора както трябва. Не знам какво правя от деве с тази ръка, ама правя нещо. Така, няма значение. Сега, Мексанче, ай и моето момиче да направиш няколко снимчици така за... Къде изчезна? Апдейтвай там социалните мрежи, за да може да имаме още фолуърс, нали? Трябва да сме известни, защото нали тя това иска. Не знам, що го направих така, ама... Имаме вече 52 фолуърс, хора! Хора! Това става много лесно така, бе! Аз по 20, аз ще стана известна за нула време, бе! То така, ако беше в социалния живот. Какви си
истинския живот, иска да кажа. Няма значение. Просто игнорирайте ме. Вече имаме 77. Шко става тук? Да. Както и да е. Така, може ли да прави някаква работа от вкъщи? Аз това искам да зная. Career. Career, find a job. Чакайте да видим. More choices. Така. А, не, това е да намериш нова работа. Ясно. Не, това не ни трябва. А какви са тия косми дет стръчат тук от главата ми? Не знам и аз какво случва. Добре, можеш ли? Какво можеш да правиш? Нищо интересно. Социално... Да спише с някой там. Не знам какво да прави. В смисъл, искам по някакъв начин да мога да и таковаме работата, за да я по-лесно на работа. Защото мисля, че е по-добре така. Носът ми. Така, писала е. Добре, а това няма ли свършва скоро? О, добре, още 43 минути. Вече ми омръзна това. Така, това чудо тук още свърши. Аз искам да знам те откъде са взели храната. Кой направи храната? Защото аз не видях аз да правя храна. Значи ти искаш да ми кажеш, че си отишли в ходилника и си взели храна без да ме питат. Хай! Ще ме бия, бе. Знам карате, бе. Така, сега, добре, няма ли да си ходите? Как се казва да им ходим? Да им ходим, да си ходят. Няма значение. В момента е 3.28. Не знам какво да правят те. Реално погледнато. Чай да видим колко струват тия пилета пак. Искам да си взема петелчи. О, много са скъпи. Знаете ли какво? Ще си вземем една кокошка и един петел за $175. Абе, добре, бе, махни се сега. И вече имаме ли пилета? Чакайте сега. Да им сложим да едат. О, това е много яко, това е много яко, това е много кефи. Мама кипи. Добре, чалка трябва да стръгваш. Вижте колко са сладки. Това не е легално, разбирате ли ма? Това не е легално, не може да са толкова... Вижте ги какви са сладки. Добре съм, дишам. Не знам... Добре, това ли са с най-сладките пилеца, които сте виждали през живота си? А, така, дай им да едат, дай им да едат. Хайде да папат! Моля ми се, папайте! Не, чакайте, не да ги прибираме. Да едат. Sign chickens. Не знам какво това. Вижте как папат! Вижте как папат сладко! Ще се разплача от сладост в този момент, разбирате ли ма, така както иде. Те да си живеят. Какво е това? О, можем да си правим... О, това е много яко. Добре, дайте малко зеле. Да сеем. Уши се им зеле. Никога през живота си не съм сяла зеле, между другото, в реалния живот. Ама няма значение. Аз даже не знам как се случват нещата за зелето. Както и да е. Краставици и домати съм помагала да се сеят. Но тук, като гледам, няма краставици и домати. Така че... Да. Я да видим сега как ще сей. Айди сей, макоза! Мога да ви гарантирам, че в истинския живот не са сеи така. Ма гарантирам ви. На 100% 1000 даже, че не са сеи така. Няма значение. Тук какво трябва да правим? А то така седи. О, може някакви фертилайзери. Hassle free. Vitality, не знам какво би трябвало да значи. Абе. Да се стои сега така, сега. Колко е часа? 4:50. О, той мичините! Какъв сладур! Може да опитаме за дете? Мисля, че още е рано за това нещо. Но,
Чакайте сега. Така да направим. Ей, сладури, бе! Какво приказваш ти тук? Айди, идвай. Какво се правиш сега на идиот? Пълен идиот. Айди, направим така. Айди, ма. Секси. Така, гледам, че и са пишка. Чакайте да я... таковаме. Вече флиртува нашата. Ама, идиот. Какъв простак. Айди, пикай, сега ще ми се напикаш тук, бе. Абе, хайди, бе, идвай тук да пикаш, бе. Димитър току-що стана добри приятели с Мексин. Ма ви сте мъж и жена, бе. О, господин чета. Какво е това сега? Не знам какво се случва. И е гладна. Чакайте да сготвим нещо, де. Кук. Защо нямам нищо отключено? Интересна работа. Добре, а нещо от ходилника може ли да вземем? Ма то нямаме никаква храна ли, бе? Ай, стига, бе. Е, как така няма да имаме никаква храна? Ана! Добре, а откъде мога да си купя? Order delivery. Groceries. Така. Ябълка. Базил. Риба. Чушка. Не знам кой е това. Чакайте да накупя малко работи, защото работата е много зле. Коконът, моканът. А, ето яйце. Едно яйце 11 долара. Това, ако в истинския живот едно яйце беше 20 кусур лева, никой нямаше да яде яйца. Така. Мисля, че за сега това ще... Ау, чакайте. Така... Ама това много работи. О, плантейн! О, обожавам плантейн. Чакайте малко картоф. Малко картоф. Ябълка, ще да кажа. Малко гъби, захар, домат. Не, ще се бъгна с видеото, няма значение. Ами мисля, че е това. За 100 кусур долара. Там, квото се води. Мисля, че е добре, добре, добре. Пиленцата ми, сладурчета. О, мога да им давам трит? Не мога да им давам трит, защото най-вероятно ни нямам купени, както и да е. Така. А това кога ще дойде сега? Аха, значи след малко би трябвало да дойде. Съжалявам, изключително много обаче нещо се напроса с играта спря. Надявам се всичко да си е останало, както сме го направили. Ако не, ще го пренаправя наново също. Това ще е за сега. Направихме си хората. Горе-долу вече знаем, нали, на къде ще поемат нещата. Следващия епизод вече ще ходят на работа, нали, ще вземат повече пари, ще почнем да си обзавеждаме къщата едно и друго. Съжалявам, че звукът в момента е 100% много гаден, но просто записвам в момента от телефона. Изключително много обичам, мили моя приятелчета, и ще видим в следващия епизод. Чао!